Здравейте от квартал Кръстова Вада. Една сграда пред акт 16 с няколко апартамента на 6-ти етаж, които предлагаме за продажба. Влизаме в жилището. Хубаво голямо антре, може да видите тук, с 2 спални и хубави тераси в двете посоки, изток и запад. Това е банята. Това е една спалня. Ето е терасата с гледка към планината, ако се излезе на терасата, и на изток към Черни връх булеварда. Така, ето от тук се вижда входното антре, колко е просторно. Втората спалня. Двете спални са източни. Това е дрешник и кухненски бокс, хол с кухненски бокс, с хубава тераса западна, която гледа към вътрешния двор, към планината. Също така. Това е гледката от другата тераса. Разполагаме и с паркоместа, с платформа. Това е покривното пространство над гаражите, което ще бъде озеленено. Ето и гледката от тук. Заповядайте на място да видите всички възможности, които предлагаме в тази сграда да закупите своето жилище.